Гледайте Healthy Morning всеки делничен ден, точно в 9, с мен Деси Бошнакова, само по код Health TV. Семейно време с Мама Йоко сезон 2. Гледайте ни всяка неделя от 11 часа. Здравейте, аз съм Джуджи и ми е изключително приятно да ви посрещна в третия сезон на моето предаване Healthy Lifestyle по телевизия Код Хелт. Гледайте най-новото предаване по Код Хелт TV, Сексологи с мен, доктор Габи Петрова. Най-българското и автентично кулинарно предаване от бръздата до софрата. Код Хелт TV.